използва с химна "Върви, народе възродени". На буквите. Пламенната си защита на правото на всеки народ да се учи и изповядва вярата си на свой език, Константин Кирил Философ казва: награждава Даниела Савова от 5-ти клас за участие в регионален кръг на състезанието Спилинг Би, за участие в националното състезание по природни науки и екология, където Даниелка и Гошко заеха 8-о място, говорим за национално състезание. Не за регионално, където бяха училища от цяла България. И за получена награда в конкурс за рисунка "Чудесата на Коледната нощ". Награждава Драгостин Стратиев от 5-ти клас за участие в националното състезание по природни науки и екология. Георги. Няма ли го Георги? Добре, ще му я... Айджан Мустафова от 3-ти клас. Тя зае първо място на областния кръг, на областния конкурс за рисунка "Подавам ти ръка за щастливо детство, приятелство". Заповядайте. Живко Георгиев от 3-ти клас. Първо място в конкурс за постер "Семейството на слънцето". Заповядайте. Мериан Емилова Стойкова. Първо място в конкурс "Семейството на слънцето". Това е целият 3-ти клас изработи пано, което взе първо място, за това всички деца положили се, за това не раздаваме всички. Севич Мехмедова от 3-ти клас. Трети място на областния конкурс за рисунка "Слънко Шарен, добре си ни дошъл", и първо място с Апостия "Семейството на слънцето". Мариела Тенева Танева. Поощрителна награда на областния кръг за рисунка "Подавам ти ръка за щастливо детство, приятелство". Няма ли я Мариела? Станимира Минчева Стоянова от 3-ти клас. Станимира зае 3-то място на областния кръг за рисунка "Подавам ти ръка, щастливо детство, приятелство", и първо място в конкурс за постер "Семейството на слънцето". Трябва да ми кажа, този конкурс
който беше областен, заподавам ти ръка за щастливо детство. Първо, второ и трето място бяха от нашето училище. Добри Желев Кондев. Кристина Стоянова Кондева. Поощрителна награда от областния конкурс Щърко Шарен, добре си ни дошъл и първо място в семейството на Слънцето. Владимира Иванова Алексеева. Владимира зае второ място на областния кръг. Подавам ти ръка, щастливо детство, приятелство. Първо място на конкурса за постер семейство на Слънцето и взе участие в националното състезание Знаето. Ани Синурова. Пролетина Стоянова Гилрова. Участие в регионален кръг на състезанието Спилинг B и за получена поощрителна награда в конкурса за постер семейството на Слънцето. Така, Айсун Салиева. Аделина, чудеса, получена награда в конкурса за телефоните съответни. Да. Сега Манчо. Манчо се награждаваме за проявена приятелска постъпка и честност на менеджера си, който предаде на училището ръководство и се върна на детето. И честност на Даниел от втори клас, който са намерили кой може да прочете какво е написано в първата колонка? Коя дума се получи? Исра, можеш ли да прочетеш какво е написано? Да? Тук, надолу. България. Какво е България? Какво е България? Какво е България за нас? Това е нашата... това е нашата родина. Знаете ли коя е нашата столица? Да. Коя е нашата столица? Селин? София. Браво! София! Елена Камбака. Що е толкова птичета? Браво, Иван! Чудесно! Кой друг е готов? Филис? Другите съгласни ли са? Не. Я да видим сега. Я помисли пак Исра. Какъв звук имаме тук? Съгласен! И като и съгласен, кое има поставяне? Кое от двете? И кратко йо или ермалък йо? Ермалък йо. Добре. И кой сега живее тук на този етаж? Прочети коя е думичката? Фризьор. Фризьора живее най-нависокото. Добре, да видим сега втората думичка.
Кой? Доника? Игра по оп. Добре. Кой живее на четвъртия етаж? Панайот. Панайот. 7 е равно 16. Браво. За момент тук да отбележим кои са задачи, които са решени. Доничка? 8 плюс 4, 12. Добре. Всички има. Спокойно. Вътре в балоните, знаете, аз казах, че не във всички има. Целта каква е сега? Всеки трябва да спука балона. Вътре има изненада в балона. Да видим, ще трябва да образуваме две изречения и да се подредим според изреченията. Да видим кой ще може да спука балона.